Приятели хора, съм Darkside BG, но сега ще снимам светофрав. Това е спауна. Значи това е ларпарно. Тук ранкове, VIP плюс, Stranger и съм сами. Тук съм се айтеми, фулксет, пари и лево. Значи то ларк е за бос, всеки рестарт, бос се спамва и се убива. И ти дава токени. Ефект, ларк ефект. Значи тук се взима speed и hell, jump и ще вода, ларк. Значи enchant е тук. Ларк enchant. Това ларк е доста хубав. Да, това ларк XP. И като се спавнат зомбитата, ги убиваш и доста лесно се печелят пари. Като убиеш едно зомби ти дава $2 и тук купуваш лут и тъй. Значи тук е free build, тук безплатно строение, може да се строиш безплатно. След червената линия е PvP, след синята можете да строите. Тук дупки, къщи, човек, трима. Да, намерихме това. Значи тук можете да гледате. И доста лесно можете да спечелите пари. Това ларчил. Да, тук те различни игри. Да. Тук е много различни игри. Нека видим. Така скачате. Това малко да стигна края на това PP, доста хубаво PP. И колко хора им се. Значи това лак PP, кули. Все хора, тук може би. Дупка, някъде тук беше. Колко се помня, да. И тук клетка, нова клетка. Ранково казах. Сега няма доста хора, но нормално като има евент 50-60 човека се събираме. Лапрън. Тук ще ги давате. Горе-долу е лесен. Не чак толкова труден. Тук един човек.
Explorer и да, workshop. Значи това е workshop. Има всичко за това. Казах. Давайте го желайте. Симс токен за токен, да. Да, и то Warp е за полза. Всеки когато рестартне World, то се спамва и ако го убиете, ви дава токени. И да. Спам. Това беше от мене. Дано да ви е харесало. Не забравяйте да лайкате и да харесате клипа. Влизайте се, забавлявайте доста хубав сервер и чао!